Последните години вейповете и райския газ се превърнаха в популярни тенденции, особено сред младите хора. Често се рекламират като по-безопасни от традиционните цигари. Но каква е истината? Малко се говори за ефекта им върху хормоналния баланс, метаболизма и дългосрочното здраве. За да разберем повече по темата, днес ще говорим с доктор Борис Динков. Може ли да се представите с няколко думи? Здравейте! Казвам се Борис Динков и съм към момента асистент в катедрата по фармакология и токсикология към Медицински университет Плевен и съм трета година специализант по ендокринология и болести на обмяната в УМБАЛ доктор Георги Странски. Така че днес ще отговоря на вашите въпроси, които са свързани с употребата на изобщо тютюнопушене, приложение на вейп устройства, електронни цигари. Доктор Динков, радваме се, че приехте нашата покана, за да дадем повече светлина върху тези важни въпроси. Аз ви благодаря много за поканата. Как никотинът във вейповете влияе на хормоналния баланс при младите хора? Към момента съществуват изследвания, които са проведени върху опитни животни за въздействието на никотина върху хормоналния баланс и развитието на половата система. Като при животни резултатите са показали, че това продължително въздействие може да наруши функцията на ендокринната система. При хората се наблюдават сходни резултати, като жените са по-чувствителни към ефектите на никотина, отколкото мъжете. Може ли редовната употреба на вейп да доведе до инсулинова резистентност или повишен риск от диабет? Да, продължителното тютюнопушене, в това число и на електронни цигари, вейп устройства за дълъг период от време, може да намали инсулиновата чувствителност, да повиши инсулиновата резистентност, а с това да доведе и до повишен риск за развитие на захарен диабет тип 2. Добрата новина обаче е, че след спиране на употребата на никотин, още няколко седмици по-късно се наблюдава на подобрение на инсулиновата чувствителност. Как райския газ влияе на метаболизма и нивата на кислород в организма? Райският газ се нарича диазотен оксид и е бил широко използван инхалаторен анестетик в стоматологията и по време на операция като анестетик. Според публикувани данни в медицинската литература, честата му употреба може да бъде свързана с неблагоприятни последици, като краткосрочните именно се свързват с намалена концентрация на кислород до мозъка, замаяност, дезориентация, също така до психиатрични симптоми, като халюцинации и параноя, а също така при дълготрайно приложение и неврологични симптоми, като са описани и състояния с B12 недостатъчност, витамин B12, и това може да доведе до увреждане на периферните нерви. Имат докладвани и смъртни случаи, за съжаление. Вейпингът може ли да повлияе на нивата на кортизол и да доведе до повишен стрес за организма? Да, въздействието на тютюнопушенето и в частност на вейпинга върху кортизоловата секреция е изследвано преди повече от 15 години и е установено, че кортизоловите нива, измерени в слюнката и в плазмата на пушачи, са по-високи в сравнение с на непушачи, като ефекта след спиране на тютюнопушенето е обратим. Още до няколко седмици се наблюдава отново възстановяване на стойностите на кортизола, както при здрави хора, не пушачи. Има ли връзка между употребата на вейп и нарушенията в щитовидната жлеза? Към момента данните за употреба на вейп и електронни цигари са ограничени, но въпреки това има описани случаи на нарушена функция на щитовидната жлеза при ежедневна употреба на вейп устройства. Като основно проблема се свързва с употребата на на устройства, които имат литиево-ионни батерии, които ги захранват, а именно литият, който е известен фактор, може да блокира функцията на щитовидната жлеза, а при нагряване, при вейпинг, може да се освободи литий, съответно, който да бъде погълнат. И това той може да достигне до щитовидната жлеза и да потисне нейната хормонална функция. След спиране на вейпинга до няколко седмици, в описаните случаи промените са били обратими.
Дадохте ни много важна информация, която се надяваме да достигне повече деца и родители. Благодарим ви! И аз ви благодаря, пожелавам ви да сте много здрави и много успех за напред.